Красива, здравейте, намираме ви на един страхотен юбилей, няма да казвам ми колко, защото жена не се пита. Колко от тези години минаха в Ектовка? Не се пита, обаче такава жена като мен може да си каже. На 50. На 70. Колко от тези 70 великолепни години във вашия живот минаха за Ектовката и съжалявате ли за нещо? Съжалявам, че бързо свършиха, минаха тези години. Иначе 22 години съм президент на федерацията. Преди това, може би 15 съм била състезателка, 4-5 треньори. Колкото прави, толкова не съм ги смятала. Най-хубавите моменти, които никой не бихте забравили по край Ектовката, било класиране, било ваши някъде посещения с националния отбор или пък някакви семинари, неща, които са свързани чисто с спорта? Ами нещо единично не мога да кажа, но това, от което съм доволна, е, че когато станах президент на федерацията, имахме всичко на всичко 250 души като тикирани състезатели, сега са над 1000. Тогава не можехме да влизаме в 64-ките, а вече сега се борим за отборна олимпийска квота. И това е като цяло, но това коства, разбира се, много труд. Тъй като много хора ви очакват, няма да ви задържам. Да, се какво си пожелавате на рождения ден и какво си пожелавате за в бъдеще? Преди всичко участие на Олимпиадата ще бъде за мен един голям подарък за моя юбилей. И разбира се, да сме живи, здрави, да така. Ако имат нужда от мене, понеже това ми е последен мандат, последна година в Българската федерация, готова съм да помагам, но надявам се все повече и повече да се развива Ектовката и да имаме по-големи успехи. Благодаря ви, желая ви много здрави. Този, който ви наследи, предполагам, че винаги ще има помощта и вашето рамо от ваша страна. Ако има желание, с удоволствие. Добре, благодаря ви, желая ви много здраве. Благодаря и аз на вас и ви да сте живи здрави.